Ани, искам да ти покажа нещо. Това може да изглежда на майтап, абсолютен майтап, но всъщност сигурно е нещо важно. Значи, има един такъв тип електродвигател. Това е съветски такъв електрожен. Има един такъв феномен. Ако впуснеш на един лагер, това може да е просто нищо да не е, на един, как се казва, такъв лагер и друг лагер, и сложиш между два лагера нещо, което да се върти, няма нужда да има мет и така нататък. Може да е просто някакъв диск или какво. И ако пуснеш ток между двата лагера, от тук и от тук да минава, т.е. през трансформатора, ето от тук идва единия, а от тук идва другия, и ако малко го завъртиш, и то се върти. Виж, сега ще ти покажа. Че малко запуши. Но нали го видя как се върти? Най-вероятно се центрофугира ефир. Може така да изглежда на пълен майтап.